Аз смятам, че човек трябва да познава тази тема не за да хипнотизира или да прави нещо друго, а за да се дехипнотизира. Особено в съвремето, когато е пълно, когато продуктите всъщност не са просто предмети, а са идеи. Тъй като ние сме задоволени от към чисто материал. Ние живеем в най-луксозните времена и най-комфортните времена на човешката история. Смятам, че критичността в момента е нужното нещо. Мисля, че не може да говорим за чалга култура. Смятам, че това е оксиморон. Смятам, че трябва да се говори за култура и за антикултура. Така че ние не може да говорим за промяна на ценности и нови ценности. Аз смятам, че понятието ново нормално е оксиморон. Или е ново, или е нормално. Но според мен целият смисъл на живота е човек да се научи да обича. В смисъл, това е. Някой трябва да го научи обикновено. Ако човек иска да стане милионер, трябва да направи бизнес. Ако иска да стане милиардер, трябва да направи религия. Моето виждане определено е, че духовните добродетели са видими само за другите, не и за този, който ги притежава. И в един момент си дах, че човек има най-голям шанс да възприеме, да разбере, да интегрира в себе си това, което търси, само единствено и най-вече през собствената си култура. Хората постъпват правилно, чак когато са изчерпали всички други варианти. И човек се справя успява да излезе понякога от тези трудни, така, почти демонични сили, нали, които са някои от тези зависимости, едва когато са го принудили обстоятелствата. Работа на лекаря е да направи така, че ти да не стигаш до болницата. Също трябва да бъде и с психология. Всички тези концепции, ходи на психолог, за да си по-здрав, са контрапродуктивни. Ние може да функционираме, да бъдем въобще да съществуваме само в сферата на отношенията. И затова отношенията са единствено нещо, което може да даде знак на живота ни като плюс и минус, нали, като смисъл и като нещо друго. Ако човек ако погледа му е насочен към правилните ценности, той има шанса да бъде щастлив. Да направи щастливи другите около него.